участие за Рали Дакар 2014 година се готви усилено за това, което предстои само след няколко месеца като участие. Как се развиват нещата, как се готвят, в какви състезания участват, вижте в следващия видеорепортаж. За четвърта поредна година българи отново ще атакуват престижната рали надпревара Дакар. България Offroad Team направиха атрактивно представяне на екипа си за участие в изданието през 2014 година. За шести път Южна Америка ще приюти състезанията, като старта е в Аржентина, преминава се през Боливия и финал в Чили. Мениджър на отбора е Тодор Христов, а прототипа BMW X1A2 Concept ще се управлява от екипажа Орин Алексиев и Пламен Николов, които при първото си участие през 2013 година успешно финишираха и направиха отлично класиране. Сега екипа търси място в топ 10 в кралския клас Т1 за прототипи наравно с фирмените отбори. Машината е изцяло обновена с по-мощен двигател с две турбини и мощност над 350 конски сили и огромен въртящ момент. Отборът отново ще разчита на собствена асистенция и опитни механици, доказали се в предишни издания със специално подготвен камион 4x4. Усилената подготовка започна още през изминалия уикенд, когато в Пловдив се направиха реални тестове в кръг от националния шампионат по офроуд. Организаторите от клуб Offroader събраха най-силните пилоти от България, Сърбия и Турция и се получи интересно състезание с много изненади в класиранията. На старта застанаха 25 екипажи, като Алексиев и Николов убедително спечелиха първия ден, но във вторият проблем в окачването ги отдалечи в борбата за призово място. Рано отпадна и другият фаворит Ивайло Варбанов след проблем с двигателя и неотстранима повреда. Механиците на А2 Rally Team отстраниха повредите по концепта и застанаха на старта в последния ден. Организаторите предложиха изключително технично и бързо трасе с много реки и скоростни участъци, като автомобилите успяваха да достигнат 60 км в час средна скорост по неравния терен. След като водеше убедително в първите 80 км, БМВ-то на Алексиев получи проблем с турбината и това му донесе трето време в специалния етап. Успешен дебют направи младият екипаж Николай Петков и Мартин Йонков с Mitsubishi Evolution от екипа на A2 Rally Team, който след атрактивна езда зае пето място в крайното класиране. Дамата в отбора Лидия Коцева започна отлично над преварата, но не спазване на регламента я декласира за останалата част от битката. В последния ден борбата за призовата тройка до последният момент се вождеше между Станислав Стоянов с Nissan Skyline и атрактивният концепт на Константин Чулаков, задвижван от мощен агрегат с обем от 5,7 литра. След 3 дни тежка надпревара и 600 изстезателни километра в генералното класиране в клас Т1 се наложиха Методи Паунов и Асен Василев с Нисан, а за третото място се пребори атрактивният екипаж на Милен Милев, който е кмет на град Тетевен и един от радетелите на офроуд спорта у нас. В класа на серийните автомобили Христо Калинков от Добрич с Тойота спечели след много премеждия и води победително в националния чемпионат. В отворния клас българският екипаж Евгений Младенов се наложи над сръбския и турския екипаж и спечели голямата награда на състезанието. Известната ни състезателка САТВ Зорница Тодорова направи успешна тренировка за предстоящото се участие в голямата надпревара Транс Анатолия в Турция и в първия ден се класира с четвърто време в генералното с автомобилите. Единственият представител при мотоциклетите Димитър Боевски от 4x4 Adventure не успя да финишира поради технически проблеми. Следващата надпревара от националния шампионат по офроуд е в Добрич, където ще стане ясен шампиона на България за 2013 година.